Това е Samsung 43 инча Endo серията. Тук виж, където му изгоряло осветлението, виждате ли как стои едно кафяво гадно? Това кафявото е, че самия плексиглас, който е вътре, се е стопил. А на места, където има такива по-светли проблясъци, означава, че почва да се пука плексигласа вътре. Следователно, има клиенти, които ми се обаждат и ми казват, че има две светещи линии отдолу. Примерно както е това. Две светещи линии има. Това е плексигласа вече се е спукал. А се пука, защото диодното осветление му е тук отдолу и страшно много нагрява и пука плексигласа. Затова ремонтите стават малко кофти. В смисъл, малко се оскъпява заради плексигласа. Иначе самите телевизори вече са по на 7 години и все още ги карат, следователно